Сега е време да приложиш всичко, което научи до момента. Да, точно сега. Защото знанието без действие няма стойност. Твоето предизвикателство е просто създай своето първо кратко видео. И не забравяй, не трябва да е перфектно, не гони съвършенство. Важно е да започнеш. С всяка следваща стъпка ще ставаш по-добър. Защо е важно да създадеш кратко видео? Създаването на кратки видеа има множество предимства. Изграждаш умения, които са високо ценени в дигиталната ера, споделяш своите знания и страсти с по-широка аудитория. Развиваш креативността и комуникационните си умения. Създаваш съдържание, което може да се превърне в източник на приходи, отваряш врати към нови възможности и партньорства. Най-важното е, че първото видео не трябва да бъде перфектно. То е просто първата стъпка в едно вълнуващо пътуване. Кои са стъпките за заснемане на едно видео? Първо, избери концепция. Помисли какво искаш да покажеш на зрителите. Нещо, което познаваш, нещо, което ти е близко. Ето няколко лесни идеи. Unboxing видео. Разопаковай нов продукт, който си купил или получил. Покажи как изглежда, как се чувстваш докато го отваряш и сподели първото си впечатление. Ревю. Запиши кратко видео за продукт, който ползваш всеки ден. Може да е любимата ти чаша, слушалки, книга или нещо в кухнята. Туториал видео, мини урок. Покажи как се използва продуктът. Можеш да снимаш ръцете си или самия предмет в действие. Например, ето как приготвям кафето си с тази нова кафеварка. Лайфстайл видео. Покажи продукта в реалния си живот. Как го използваш? Как ти помага в ежедневието? Например, как любимата ми чаша за кафе прави сутрините ми по-приятни. След това подготви сценарий. Не е нужно да пишеш страници текст. Просто си запиши основните точки. Използвай структурата, която вече знаеш. Hook, Body, CTA. Първите 3 секунди са ключови. Грабни вниманието с интригуващ въпрос, изненадващ факт или визуално привлекателна сцена. Например, знаете ли как можете да направите сутринта си 10 пъти по-продуктивна? Разви основната идея, като споделиш полезна информация, демонстрираш продукта или разкажеш кратка история. Фокусирай се върху ползите и стойността, която предлагаш на зрителя, бъди конкретен и избягвай излишни детайли. Завърши с ясен призив какво иска и зрителите да направят след видеото. Пробвайте този метод и споделете резултатите в коментарите. Последвайте ме за още полезни съвети или посетете линка в описанието за повече информация. И сега е време за снимане. Основни технически съвети. Продължителност. Опитай се видеото да е кратко. Около 10, 15 или 30 секунди. Стабилност. Използвай трипод или постави телефона на стабилна повърхност. Осветление. Снимай близо до прозорец или използвай лампа зад телефона. Звук. Говори ясно и малко по-силно от обичайното. Фон. Избери просто неразсейващ фон. Ориентация. За социални мрежи снимай вертикално, за YouTube хоризонтално. Не се притеснявай от грешки. Можеш да направиш няколко дубла, докато си доволен от резултата. Практически пример на създаване на кратко видео ревю. Подготовка. Избери продукт, който използваш редовно, например слушалки. Запиши 3-4 ключови предимства и 1-2 недостатъка. Подготви телефона за заснемане и провери осветлението. Кукичка. Търсите ли слушалки, които издържат цял работен ден без презареждане? След като тествах 5 различни модела, открих истинския победител. Съществена част. Покажи слушалките отблизо. Демонстрирай 3 ключови характеристики. Батерията издържа 8 часа. Удобни са дори при продължително носене. Звукът е кристално чист. Чуйте сами. Призив за действие. Ако търсите качествени слушалки на разумна цена, определено препоръчвам тези. Кажете ми в коментарите какви слушалки използвате вие. След като заснемеш първото си видео, не бързай да го споделяш. Това видео е само за теб. Пусни го и си кажи, това е само началото. Сега отдели няколко минути и се фокусирай върху анализа. Няма перфектни първи видеа и не трябва да има. Важно е да учиш от всяко следващо. Ето какво можеш да си зададеш като въпроси. Успях ли да предам основното послание ясно? Беше ли началото достатъчно привлекателно? Говорих ли ясно и с подходящ тон? Осветлението и кадрите стабилни ли бяха? Какво бих подобрил следващия път? Анализирай с нагласата на ученик, не на съдия. Запиши си какво ти харесва и какво би направил различно. Например,
да говориш по-бавно, да смениш ъгъла на камерата или да пробваш друго осветление. Време е да запазиш видеото. Дори да не го качиш сега, това е твой първи успех. Някой ден ще се върнеш назад, ще го пуснеш и ще си кажеш: еха, виж колко съм израснал. Запомни, всяко следващо видео ще бъде по-добро от предишното. Гордей се с първата стъпка. Следващите стъпки за развитие на твоите умения са: създай график за снимане. Определи конкретни дни и часове за заснемане на нови видеа. Последователността е ключът към развитието на уменията ти. Дори едно видео седмично ще доведе до значително подобрение в рамките на месец. Експериментирай с различни формати. Опитай се да създадеш видеа в различните формати, които обсъдихме. Unboxing, ревю, туториал и лайфстайл. Всеки формат ще ти помогне да развиеш различни аспекти на твоите умения. И потърси обратна връзка. Сподели видеото с близки и приятели, на които имаш доверие, и поискай конструктивна критика. Обърни внимание на общите коментари, които получаваш от различни хора. Учи се от други създатели. Наблюдавай техниките на успешни създатели на съдържание. Анализирай как структурират видеята си, как говорят и какви визуални елементи използват, за да грабнат вниманието. И знай, че пътят към създаването на страхотно видеосъдържание е маратон, не спринт. Наслаждавай се на процеса и отбелязвай всеки малък напредък по пътя. Мотивация за деня. Първата стъпка е най-трудната, но и най-важната. Твоето UGC пътешествие започва точно сега. Смело напред. С всяко ново видео ще се чувстваш по-уверен, по-спокоен и по-добър.